У нас Валя Балканска на една сцена с шотландски гайдари. Преди около половин час в НДК започна концерта на музикантите от Red Hot Chili Pipers. Уникалната музика сега е във включването на Надя Хамдан. Добър вечер, Надя! Концерта си шотландските гайдари от Red Hot Chili Pipers се свалят началото на 20-то издание на Салон на изкуствата, точно тук, в зала 1 на НДК. Те са за първи път у нас, а в шоуто се очаква да се включат и 10 български гайдари, водени от космическия клас на Валя Балканска. По-рано днес срещнахме с някои от шотландските музиканти по време на тяхната репетиция. Неподправено рок звучене, примесено с шотландски гайди. Историята на Red Hot Chili Pipers започва преди 13 години. Тогава, когато един от тях забелязва, че докато свири по-съвременна музика с гайдата си, успява наистина да грабне публиката. И така до ден днешен. Целта на шотландските таланти е да представят един съвременен поглед на шотландската музика. Много сме развълнувани. Можете да чуете в момента как момчетата се подготвят. Нямаме търпение да започнем. Имаме си собствен стил музика, наричаме го баг-рок. И да, страхотно е тук. И София е чудесен град. За да постигнат този ефект, музикантите миксират традиционното шотландско звучене с поп и рок хитове, популярни на всички ни. И така се получава това. За първото си гостуване у нас, шотландците са подготвили своя вариант на хитовете Thunderstruck на AC/DC и Smoke on the Water на Deep Purple, а за по-романтично настроение Celine Dion и Titanic. До вечера ще бъде много забавно. Надяваме се да се харесаме на публиката. Това е първият път, в който сме в България и надявам се не последния. За първи път на българска сцена шотландските музиканти ще се срещнат и с родната космическа гордост Валя Балканска.